Здравейте от мен, Цислаем. В този епизод аз ще ви покажа как се прави най-лесния капан, поне за мен. Ето вижте. Така. Оп. Така. Значи, първо копаем. Така. Така, копаем. Надолу. Може да спрете, когато ви поискате. Така. Ето, тук ще сложим лава. А пък и тук слагаме динамит. Пясък. Нещо подобно. Така. Хоп. И ето тук слагаме чест. И ето виждаме, че честа не се отваря, отиваме пред него и падаме в лавата. Това беше всичко от мен. Довиждане.